Червената бомба избухна, уважаеми зрители. Стойчо Младенов отиде в ЦСКА 1948. Това може би за някоя е сензация, за други не. За трите съвсем нормално решение на един професионалист, човек, който иска да си вади хляба. Червената общност обаче е като едно развълнувано море в момента и по-голямата част от феновете са склонни или направо го атакуват и го обвиняват, че е предател. Предател е обаче Стойчо Младенов. Всъщност, днес беше официално представен като оперативен директор, така една интересна функция, която означава и много, и нищо, но това не е толкова важно. Важното е самия акт и самото негово решение. Само до преди няколко месеца той коментираше въпросния клуб, че това е един проект без бъдеще, така говореше с известно пренебрежение. Сега обаче каза, че е разговарял, видял, запознал се с спонсорите, с хората, с ръководството, с собствениците и е преценил, че този проект има бъдеще. Всъщност ние няма да говорим точно за самия проект, защото всеки един клуб е проект. По-скоро темата е предател ли е Стойчо Младенов. Тук до мен е колегата Васил Костов, който всъщност така, е привърженик и така, фен на смъртния враг на червените, да го наречем по този начин, разбира се, в кавички смъртния враг, отбора на Левски. И на мен би ми било интересно да чуя мнението на Васил, предател ли е Стойчо Младенов според теб. Не сме... Добре, ако има Левски 1914... Ако има, ама няма. И няма да има с такива фенове. Говорим хипотетично. С такива фенове за отбора никога няма да има нито Левски тире, нито Левски число, нито нищо. Говорим хипотеза. Има Левски. Значи ти ми разбра въпроса, продължаваш да по-подводна лайста. Аз не мога да не ти разбирам въпроса, защото за мен е непонятно как въобще ще бъде допуснато Левски да слага тирета, числа. Значи не дей казва голяма дума, и така нататък. Не дей хвърля голям камък, просто защото не знаеш. Колелото се върти, не дей бързам. Не бързам. Не бързай. Не бързам. Не бързай в крайните изводи, защото се намираме в България, ние а тук сме страната на чудесата. Видяхме при две що годи идентични ситуации, как процедира Синя България и как процедираха... Прекрасно. Сега обаче говорим за Стойчо Младенов. Фенове, така, прекрасно е, което респект и поклон пред сините фенове, но говорим по друга тема. Аз ще се говоря по... От моята си гледна точка... Разбира се, че от твоята, от коя друга? Не знам кой как от тъй наречената червена общност го приема това нещо. Не ми вълнува толкова. Но напоследък, след падането на Левски от Хамрун, пак се изсипа един тон помия от, образно казано, от срещния сектор. За срам, за евро-резили и така нататък. Какво имаш пред под отсрещния сектор? По-образно казвам сектор Г, айде така да го кажем. Нещо от ръководството да се чува? От треньорите, от футболистите? Дали мога си пак да се изкажа или само ще се прекъсваме? Няма лошо и да се изкажеш и да се прекъсваме. Слушам. Значи за мен не е срамно да отпаднеш от Хамрун. Срамно е в крайна сметка да не знаеш на кой клуб си легенда, да бъдеш един вид фурнаджийска лопата, да си миниш мнението на всеки 5 минути или на 3 месеца, да кажем. Това е срамното. Не е срамно да отпаднеш от Хамрун. Особено след всичко, което си направил. Как пак ги обърнал, нещата не е истина. Да, нищо не съм обърнал. Нищо не съм обърнал, нали говорим за... Къде е Хамрун, къде е Стойчо Младенов? Нали говорим за Стойчо Младенов, ти питаш срамно ли е, предателство ли е, не знам, не ме интересува дали е предателство. Не те интересува? Не ме интересува. Какво има да ме интересува? Като футболен човек? Какво се случва в... Добре, питам те като футболен човек, като журналист, не като част от сектор Б. Нямаш ли мнение по въпроса? Ето изразявам си мнението. Изразявам си мнението. Значи, той знам. Хамрун ще ви стои още 10 години на главата и ще бъде част от историята. Може, ама той вече е част от историята ни. Заедно с да не ги изборям тогава. Да, той вече е част от историята ни. Ти радикално промени темата. Ние говорим за фенове, как са приели феновете това, предателство ли е, не е ли предателство. Така.
Ето Иван Велчев още вчера го заклейми Стойчо Младенов като така, предател. Не само той. И той е показателно за, за мнението на една голяма част от феновете. За мен е показателно за друго. Това, това е показателно. За, за това ти казвам. Да, показателно за, е... За мнение на, на фенове и така. Всичко е показателно за друго, за което за голямо съжаление мога да се съглася за тебе, защото беше допуснато да има две ЦСКА-та, без значение, че са в момента на първо и на второ място. Това, това, ето това имах преди, това е срамно. И днеска дори Стойчо каза, трябва да има единение, не каза обединение, каза трябва да има единение, каквото и да означава това. Това е срамното. Защото лично според мен можеше да се направи един оздравителен план на фалиралото дружество, можеха да се решат нещата, има достатъчно богати хора, имаше достатъчно време, разсрочки за 30 години, да се изчистят дългове, да се направи един силен отбор, да е обединена червената общност, това не се направи. С цел да се спестят някой друг милион, може би собствениците на ръководството имат своето право, но сега се вижда какви са резултатите. Една част от легендите са в 48, друга част са, за съжаление, все по-малка част обаче, са в ЦСКА София. Аз да ти кажа... И какво става? Ето става това така в фолклора, някои биха го казали, манджа с грозде. За голямо съжаление, манджа с грозде. И затова сега стоим и говорим, Стойчо Младенов предател или не е. И на кое дружество също е предател, защото е пак е в отбор с име ЦСКА. Аз лично не мога да бъда съдник на който да е било, защото не мога да бъда и крайна инстанция. Пак ти казвам, просто не знам мотивацията на Стойчо каква е. Дали не го прави като акт на отмъщение спрямо собствениците на ЦСКА София. Или просто си търси някакъв нов път в живота. Ако е само отмъщение, е доста рискува според мен за едното отмъщение, но как ти? Това раздвоение, това разединение води точно до такива резултати. А докъде ще стигне, вече наистина един Господ знае. Но е факт, че е парадоксално. И днес имаше въпрос към него, всъщност самия въпрос не мога да го кажа, че е много логичен, защото въпросът беше: вие за кой ЦСКА вкарахте гол срещу Ливърпул? За този, който е в, сте в момента или за другия, който бяхте преди няколко месеца? Значи, моето мнение, е, че не е вкарал нито за ЦСКА София, нито за ЦСКА 1948. Вкарала за армейския клуб, стария, голям, велик армейски клуб, който е 31 пъти шампион и който си спечели прозвището екзекутор на европейски шампиони. Но този клуб е фалирал. И вече да спорим кой, какво, как, защо, кой е истински наследник. Да, Гриша Ганчев изкупи активите, изкупи емблемата, но разделението е факт. Факт е в самия клуб ЦСКА София, също разделението е факт. Тук в това студио аз лично нееднократно съм алармирал и призовавам да има обединение под каквато да е форма, включително и с 1948. Трябва да се намери някакъв начин да се направи, Стойчо казва, единение. Моето мнение е, единение без обединение не може да стане. Сега вече каква юридическа форма се приеме е съвсем друг въпрос. Самите ръководства в момента са на радикално различни позиции, може би са в състояние на така, необявена или обявена война, но резултатът е този. В момента в ЦСКА 1948 са Стойчо Младенов, Любо Пенев, Ради Здравков, Методи Томанов, Варо Илиев, да не ги изгорявам. Ако някой каже, че това не са червени легенди, грях му на душата. И това е положението в момента. А дали Левски ще има тире, аз ти казвам, времето ще покаже. Няма, то времето го показва. Не бъди крайна инстанция, Василий. Времето го показва. Казах ти, не бъди крайна инстанция. Значи, пак ам, разликата е убийствена, ако въобще мога да се прави някаква съставка. Вижда се как едните, вижда се как едните фенове застанаха зад отбора си и какво направиха другите. Да, преживяхме много унижения, ЦСКА София набиеше под пъти така, над път добре. И така нататък. С единствената идея Левски да го има и да знаем ние на кой отбор сме привърженици. И това стана. И това стана. Прекрасно. Само, че това стана, защото ръководството го искаше и политиците го. И сега не се чуем Наско Сираков и Мари Стоилов на кой отбор са легенди. Прекрасно. Много добре знае, че тези решения са и политически. И нито, и нито пак Наско Сираков или Мари Стоилов се чуят в кой Левски да отидат. Ти слушаш ли ме, какво ти говоря?
Тези решения са и политически, не са толкова прости и елементарни. Фенът, ако бяха поставени пред свършен факт, нямат никаква дума. Просто и елементарно... Да ти дам примери с чужди клубове и в други държави. Па ти казвам, поклон и респект пред сините фенове, които направиха и които продължават да правят, но има някои неща, които са извън техните пълномощия и възможности. Както става въпроса с ЦСКА. Никой не ги пита тогава феновете къде фалират и да не фалират. Пита ли ги някой? Ба защо не се направи е такава организация? Кой да го направи? Да се направи организация? Някой питал ли ги? Някой искал ли го е това? Но... Не. Просто беше решено край, фалираме клуба, правим нов. Не беше решено, имитирахте акции или какво беше? Не имитирах акции. Акции бяха имитирани от Александър Томов тире Лупи. Еми, нали, ти би купил акции от Лупи? Аз не съм я докарал до там, че да купувам акции от Лупи. Плюс това никой не го караше. Аз където трябва съм си дал и продължавам да си давам дана. Прекрасно, аз те питам обаче пак в хипотетична форма. Така, не мога да разглеждам такива абсурдни хипотези, що се отнася до Левски. Не са абсурдни, те са реални хипотези. И не става про за Левски, става про за ЦСКА. Ти ме питаш хипотетично. Не мога да приема хипотетично. Не мога да го приема. Ами като не можеш да го приемеш, живи здраве. Защото нямаме Лупи, нямаме числа, нямаме тирета. Прекрасно, но имате Хамрун. Имаме, да. Ето това е част от нещата, за които току-що говорих. Добре. Това е, да, имаме Хамрун, имаме сума загуби от ЦСКА София, имаме разни други... И от 48 даже загубихме. И от 48 загубихме, имаме и разни други, най-меко казано, неприятни резултати. И от АЕК Ларнака загубихме. Само, че знаем кой е загубил, това е разликата. Ние знаем кой е загубил е Левски. Той е Левски, който ние подкрепяме, за който се отделяме от залъка, за да съществува. Прекрасно. Това е нашия Левски. И? Сигурно още ще губим, докато се стабилизира клуба. Добре. Може още някоя евроиздънка да имаме, доколкото това може да се нарече издънка. Издънка е по-скоро от гледна точка на факта, че спечелихме първия матч като гости, пък загубихме на Герена. Сега един дел умалважава нещата. Ние не умалважава. Казвам, че преди една година не знаехме дали ще съществува клуба. Прекрасно. За една година докарахме до там, че да приемем отбор с 9 чужденци и 2 национали, че сме отпаднали от такъв отбор като издънка. Еди, за първи път български отбор отпадал от Малтийски. И за първи. Географски открития сега. В това отношение нямате да, разлика. Да, абсолютно. Абсолютно, да, точно така. Прекрасно. Само, че на следващия матч на Левски с Хевър пак ще има повече публика, отколкото ЦСКА София ще събере за цял сезон. Добре, така да бъде. Пак се изсилваш, но изсилваш се. Не подценявай дори ЦСКА София. Не ви не подценявам. И това разединение. Аз гледам, дори с това разединение, 4... вие пишете географски открития, ние си правим аз това. Аз казах, защо ги пишем. Защо не, защо? Факта си е факт. Който иска да се подкрепя, Литекс да се го подкрепя, който иска да се подкрепя Етрополия, да се го подкрепя и да се бие в гърдите. Или Етрополия, или не знам или, и да се бие в гърдите. Никой ние се подкрепяме Левски с всичките плюсове и минуси на това нещо. Искаме, когато се правят издънки, да ги прави Левски. Когато се правят европоходи, да ги прави Левски. А не някой отбор, който сме припознали. Добре. Радвам се за което. Така че се приемаме всичко с плюсовете и минусите. Не тръгнахме по лесния път. И заради това сега не мислим в кой Левски ще отиде Мари, в кой Левски ще отиде Наско Сираков. Нещо, което е темата на днешното предаване с червите. Тотално изкриви темата, май никога да предаване. Нищо не съм изкривил. Напротив, изкриви темата, но окей, всеки си има негова призма, в крайна сметка. Това е футболната действителност у нас. А дали Стойчо е предател? Нито сме се псували юношите, нито сме ги гонили от стадиона. Това е срамно. Не че Стойчо Младенов е отишъл в ЦСКА 1948. Много неща са срамни. Другото е срамното, не е това. Срамно е защо въобще се е стигнало до тук. Казах ти, това са и политически решения. Нещата не са толкова прости. И политически решения са. ЦСКА можеше да бъде спасен, ако има, но не пожелаха определени ако фигури. Ако има желание, не, има и начин. Чакай сега, желание. Ако има кой няма желание? Кой няма желание? Кой няма желание да бъде, кой нямаше желание да бъде спасен ЦСКА? Добре бе, Георги. Излезахте ли с декларация, там червените фен-клубове,
с декларация на единия ден, ние няма да подкрепим ГМО между ЦСКА и Литекс, или тогава се говореше за ЦСКА и Локомотив София. Локомотив София, да? Да, така се говореше даже... Се говореше за ЦСКА и Нефтохимик по-ново. Добре ли така, иначе факта е факт. Излязаха доста фракции. Така. И какво стана? След някой друг ден, оп, това е ЦСКА. А кой ги пита? Казвате, че беше политическо решение, бе. Политическо решение, не беше позволено, беше решено. Натиск върху феновите. Защо фалираха точно 20 дни? Натиск върху феновите да сменят мнението през няколко дена, така ли? На определени фенове. На определени фенове. Не, ти не може да фаниш 2 милиона души да ги натиснеш. Там бяха подписани сума фен клубове. Хубаво. Само че фен клубове, казвам. Те си имат ръководители. В тия фен клубове, освен ръководители, има членска маса, нали така? Да, има си ръководители. Значи би следвало да се покажи на някакъв... Кажи ми един фен на ЦСКА, който ще е съгласен и е бил съгласен това. Няма такъв. Няма такъв. Знам кой... Но решенията са други. Знам кои, в крайна сметка, фенове на ЦСКА, които подкрепи, след като не са били съгласни, защо не са бориха, бе? В България са други спортни. Защо не са бориха, като не са били съгласни, бе? Абе, ако беше решено за вас, никой нямаше да ви пита, бе. Шест има тире и цифра и не знам си какво. Не, няма. Еми няма, просто защото решението е друго. Не, няма. Радвай се. Да, решението. Но не казвай голяма дума, може и да има. Решението беше на цялата синя общност да се застане. Не казвай голяма дума, може и да има. Чуй ме. Ма няма. Сега няма. Сега няма. Няма и да има. Добре. Не казвай голяма дума, казвай ти. Казвам я. Хубаво. Нека да свършим така.